Параболичен слънчев концентратор допълнително осветява фотоволтаичен панел с отразена слънчева светлина и така увеличава неговата електрогенерация както в космически условия, така и на Земята. Огледало към фотоволтаичния панел усилва фотоелектрогенерацията, поради което фотоволтаичният панел се прегрява и затова се охлажда с влагоабсорбатори, които са на обратната страна, на лицевата страна на фотоволтаичния панел. По този начин те нощем поемат влага, а денем изпаряват водата и охлаждат фотоволтаичния панел. Най-евтиният начин за усилване на фотоелектрогенерацията и за пасивно охлаждане на фотоволтаичен